Така, сега имаме едно малко досглобяване на това клапанно тяло. В случая това е 5 Getronic за Mercedes 722.6 автоматичната скоростна кутия. В случая това досглобяване се прави от колежката, която е в прием на автоматични скоростни кутии. Някой ще каже защо? Ами много просто. Защото това е изключително полезно като материалознание. В края на краищата винаги трябва да има подобни дообучителни процеси, не заради друго, а за да може клиента, когато се разговаря с него, да се знае какво да се зададе като въпрос. И още по-хубавото е, когато в приемна знаят дадения компонент какъв е, как изглежда и за какво става дума, нещата стават далече по-лесно като разговор, като комуникация, като намиране на съответния проблем и как да бъде разрешен. Заради това в случай се прави това, заради самото материалознание. Добре дошло за абсолютно всички. Както за нас, така и за клиентите. Ето сега се прави проверка с съответния инструмент. Задължително не се стяга просто така, както ни дойде. Ето. Готово. Сега от тук нататък това клапанно тяло се поставя в стенда за тест, а ако излезе графиката перфектна, дава се на клиента и всичко по живо по здраво. Това е като цяло, всичко добро.